и добре дошли в нашата кухня! В днешното видео ще ви покажа как приготвих тези прекрасни кошнички с крем брюле. Необходимите продукти можете да видите на екрана, както и изписани под видеото. Първата стъпка е да приготвя тестото за нашите кошнички. Този път ще го приготвя в кухненски робот, тъй като е изключително лесно и бързо. Добавям брашното, маслото, което е на стайна температура, пудрата захар, и яйцето. Ако не разполагате с кухненски робот, може да погледнете предишни видеа, на които ще сложа линк ето тук, където замесвам абсолютно същото тесто, само че на ръка. Винаги, когато приготвям кошнички, използвам точно тази рецепта, работи безотказно и тестото никога не се раздува при печене, запазва си формата и кошничките стават идеални. След като се събере на топка, увивам в прозрачно фолио и прибирам в хладилника за минимум 1 час. Трябва да е добре охладено, така че можете да го приготвите и от предишната вечер, за да ви е по-лесно. Докато тестото се охлажда, аз пристъпвам към приготвяне на крем брюле. В средно голям съд добавяме готварската сметана и ванилията. Ще използвам ванилия от шушулка. Препоръчвам при приготвянето на крем брюле да използвате такава, тъй като тотално променя вкуса и наистина придава много по-естествен и натурален вкус и аромат. Слагам на печката на средно силен котлон и затоплям точно до преди точката на завиране. За крем брюле се използват само жълтъците, така че разделям яйцата на белтъци и жълтъци. С белтъците можете да приготвите една прекрасна торта павлова. Ако искате да видите как я правя аз, ще оставя линк ето тук. Отделените жълтъци присипвам в голяма купа, добавям към тях захарта и разбивам добре с телена бъркалка. През това време сметаната е вече затоплена, но не е завряла. Черните семенца от ваниловата шушулка са навсякъде и ароматът е невероятен. Изваждам шушулката и добавям горещата сметана при разбитите жълтъци. Бъркам непрекъснато, докато си получи хомогенна смес. Сместа е готова, изглежда прекрасно и я оставяме настрани да се охлади напълно, през което време ще приготвим кошничките. Набрашняваме добре плота и самото тесто и започваме разточването на тънко. Отначало е по-твърдо и малко по-трудно за работа, но постепенно се отпуска. Разточваме до дебелина няколко милиметра. За изрязване използвам кръгла купичка, която е по-голяма от формичката за кошничките. Така изрязаното кръгче намествам добре по стените. Премахвам излишното тесто и по този начин оформям всички кошнички. Изрезките, които ми остават, събирам втори път на топка и разточвам отново. Ако се налага, охлаждам между двете разточвания. С вилица продупчваме дъното на кошничките по този начин, след което печем в предварително загрята фурна на 175 градуса Целзий между 15 и 18 минутки, докато кошничките съвсем леко порозовеят. Изваждаме от фурната и оставяме да се охладят до стайна температура. Когато можете да държите кошничките в ръка, значи са готови. Ето вижте степента, до която съм ги изпекла. И тогава можем да ги напълним с крем брюле. Разпределяме сместа поравно между кошничките, след което печем отново в предварително загрята фурна на 150 градуса Целзий между 25 и 30 минути. Веднага след като ги извадите от фурната, центърът на кошничките трябва да е съвсем леко като желиран, а краищата трябва да са изпечени. Оставаме да се охладят напълно, преди да ги извадим от формичките и да направим карамела отгоре. Поръсваме равномерно с захар, която след това карамелизираме с помощта на горелка.
Много се надявам, че тази рецепта ви е харесала и ще я опитате. На мен лично това ми е един от най-любимите десерти и се радвам, че мога да споделя тази рецепта и с вас. Благодаря за доверието и ще ви очакваме отново в нашата кухня. Чао!